Има и изкуствени игрища. Утре изкуствените игрища там между тях. Някакъв всех имаше. Оттам бе, оттам съм. Оттам съм. Оттам Вика, далече била. Къде далече? Трябваше да е по-към център. Десет беше трябва да е по-натам и толкова горе пъде. Да, сега го видях, че и я не знам. Трябва, трябва, маска.
Имай лоста, лоста, тръгвай, тръгвай, тръгвай! Лоста, тръгвай! Айде, тръгвай! Докторе, главно сте поворето. Тръгвай, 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 Лина! Ай, Светлана! Чисто, Лина, чисто! Давай, Светлана! Дай, Светлана! Браво, браво! Ja, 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 ja
pravosuđa. Dajte opomenu. Ja ne ramo, ej. Gospodin Sarija. Nema poljokata. Ай, да.
право е. Да. Да, преди сме го видели. Но още беше да е известно.
Thank you.